Селещ имаше, защо като пусна Hello VPN и стрима ти доминатора ли избра? Нямам идея, да. То всички почти сме избрали. Мале, сега 9 мили. 9 мили, това е с едно сме с трактори, мактори. О, бе, брат! Мале, оф, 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 стига, бе! Пак ли, бе? Пак ли се на мен се случва, бе? Стига, бе! Се мъчи! Уме ли си, бе? Ой, защо пърз пърза на се случи? Е, да ти фака ми бричката скапала, негодник чивам! Ей, тука минахме нарочно на... Нарочно е путна, човек, нарочно! Тука минахме на тежки! Убили! Някаква бракма е взел къде изобщо няма никакъв шанс и гледай мен да ме прецака. Как? Е, човека се трябва гледа нещо, бе, ти какво искаш? То е едно е москвич е взел човек. Е, може да и траванка от, знаеш ли? Монстъре, карай по пътя, бе! Не скъсявай! Той монстъра гледа да скъси всяка... всеки метър и всеки сантиметър и всичко. Ах, ти монстъре! Да ме закъсаш! Да ме закъсаш! Аз на никакъв буст не взимам и... какво става, и аз се дам. Аз съм точно зад него! Оф, а, оф, ей, сега ще взема буст. Тази кола човек много дрифтирана. А, да, знам, това е бакс ти дрифтерската кола. Мале, как можех да го ударя тук що? Мале, защото набих спирачка и тръгнах да завивам. Ей! Тука го ударих. Монстърче, съжалявам, оу е, обаче не мога да прочита какво сте чирнали, сори пичове, но знаете, казал съм по време на състезания да не се правят такива неща. Газда дупка, брат! Аби имам чувството, че леко ми забивам, ама... Не ме се чиве! Ще те бутна без диска и после ще плачиш. Някак си имам чувството, че е 25 FPS вад. Не знам и на мен понякога ми дропва. Ама на GTA рядко, на други игри. Не знам защо на CS-а ми дропва. Това няма никаква причина. Еми нещо играта е багясала явно. Не знам, аз 100% не съм в момента на 30 FPS. Си? Да, аз нямам никакъв шанс да ви настигна, бе. И предишното състезание така ме предсакаха в началото и сега пак. О, сега другото състезание е направо киквам този, аз му... После ще му видя името, хича ме интересува. Ох, аз и монстъра се караме за първото място. Да видим, значи това, който вземе последен буста, той ще спечели. То някои хора просто влиза за да предсакат някого, а не да, за да играят. Е, да, това е ясно. Не, монстъра, нарочно ме бутна, бе! Брат, този го насти... О, на, как цепи направо... Пич, извинявай, закачих ти отзад, ама... То от забиване... О, тука къде отирал? Мале, 9 мили... 9 мили, брат, аз не съм се бутнал нито веднъж. О, горе, долу и аз така. Добре! Тук дръпнах на монстъра. Леле, мале, обаче остават още много чекпоинтове, няма... Няма смисъл да се радвам още. Имам много до края. Трябва да бъда адски внимателен. Пичове, много сори, че не мога да гледам чата. Но това състезание трябва да бъде спечелено. Виждаш ли ме аз къде съм? Аз съм на трета позиция. Дам... То нямам никакъв шанс, вие къде сте направо, как ще ви настигна. Няма да ви настигна и това е. Никога не казвай никога, защото е сега мога да ми изгасне компа и... Да, то на теб, ако изгаси на мен, ще изгасне. Те зависи. И от какво зависи, освен ако не ти изгори нещо? Точно де. Ох, чакай, че тука се завъртях, е, за такова нещо говоря. Такова много дрифтва и се завъртях. Аз си свикнах горе долу, че. Е, аз си свикнах, обаче тука някакви плаващи пясъци има. Ох, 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 добре. Тука добре се отдрусах. Изпревари ме. Не съм се ударил все още, обаче много, много гадно взимам завоите с тази кола. Просто не мога да изсвикна на завоите. Ааа! Добре, нищо, сега ще му вземам от буста. Ще гледам да не го изпреварвам и накрая да му вземам от буста и да го мина просто.
Дано не гледа стима само, за да не чуе какъв ми е плана. Това не ми пречи още сега да си взима от 200D. И газна дупка! Мале, какво съравнование само? Вие си взимат от буста и просто няма начин да ви настигна. Той се обърнал! Дай се стоп! Ох, карам на две гуми! Не знам как, но се удари в някакъв стълб. Ой, карам на две гуми, не! Добре, мале, за малко и аз бях умрял. Брат, имам опит и знам как да се обърна бързо. И тука на коса. Мале, колко е трудно! Чек, минахме почти цялото състезание, още много малко остава. Още много малко остава, пичове. Трябва да доживеем този момент. Това ще бъде велика победа. Чат, отново съжалявам. Не бе, майна бе, не бе, не се върти така бе. Защо всеки път ми върти, когато правя такива лъгзавой бе? Не знам, аз се свикна вече. На тия 180 градусовите ми върти много гадно. Аз на тях намалявам и стъкам леко спейса. Аз намалявам, тука монстър обаче бутна. Горе-долу се получава. Тука монстъра ме бутна чисто. Ужас, аз съм над вас. То нямам никакъв шанс. То трябва 10 пъти да фейлвате, за да ви настигна. Е, чаква, 10. Ето го тос! И вече колко пъти се преобърна... се преобърнахте там, ударихте и пак не ви настигам. Е, не знам. Не, монстъра, брат! Аз да не съм искал нарочи да те бутна там на стълба. Не знам какво е направил тос, обаче... нещо се е изнервило. Нещо се е изнервило и тотално иска да ме съсипе са. Ама нещо няма да му се получи, защото все още съм първи. Той само чака да ме бутне, нищо друго. Аз не помня да съм се бутал в него, когато се удари в стълба, само знам, че после го ударих, ама, hey. Ама това беше последствие. Нали така, пичове? Последствие се ударих в него. Не беше нарочно. А, колата ми се обърна, шит. Добре бе, как ви се преобръщат колите бе? Не напълно, просто се завъртя. Е, той монстър е спирал да играе, той сега в момента гледа да ме бута. Ето го, той... той е назад. Два чекпоинта, брат! Вече виждам финиша! Е, аз горе-долу ви настигам. Вече виждам финиша! И това ще бъде велика победа! Велика победа, пичове! Само да не успея! Остана още малко, трябва да го доживея! Ей, тука направо не я удържах. Последния завой! Газо дупка! Ето го и самия финиш! Оу, oh, yeah! Финиша е, бичес!